Всички, аз съм Флекси и днес просто ще експорнем там. Ще започнем като сложим или пък така. Да. Да, и днес просто ще експорваме. Този сняг ще ме побърка. О, тук има дървета. Да, направих си лък и преместих честовете, печките и картинга на друго място. В къщата. О, да, може да влезем в пещера. Зависи. Шугаркейн. Точно сега не ми трябва. Аз си имам. Само трябва да го размножа около 10 имам. Тук е по-топъл байом. Така. Да идем сега натам. Ние трябва да се върна. Само за секунда. Аз откъде дойдох? Така. Бърках се на цяло. Там дойдохме. Тук, значи... И добре, къде беше? Къщата ми е тук. Тук имаше една дупка, която ето този тип. О, неговото дърво е пораснало. Браво. Той говореше за нея. Как е излезнал? Не знам, сега да експорнем малко кол има. Тук има кол. Дължа на моя приятел малко кол.
на Крипъра. Той обича да му казвам Крипър. Не искам да щупя някой крак. Айрон. Да, хора, ще експлорираме друг път, защото имаше една причина, която няма да ви е много ясна на вас, но ще е в някой друг епизод. Аз скоро ще ходя на море на 13 юли. И ще правя влогове оттам. Но ще са винаги в края на деня или по средата покрай обяд. Защото тогава хората си почиват на плаж и интернетът е по-силен, защото те не го използват. Така, връщаме се. Добре, значи тук съм бил. Трябва да оставим нещо и на Крипера. Някой подарък. Свършиха ми торчовете. Само да си. О, 13, значи на него ще му дадем. Той има меч. Значи още 5 ще му дадем. 5 айрон. Те съм какво са? Торчове. Макар че бих искал много броня. Ало, Гошко. Ало, бате, прибрали са? Да, аз съм вкъщи. Бате, Да. откъде си взел една кърпа на знамето на Рикар? Защо питаш? Ами аз питам. Мисъл... Ти сега какво ще правиш? Ами аз тъкмо чето, сега ще ям и после ще пиша. Ако искаш, после да идем двамата си от обяд. Там дето. В смисъл, то при баба има такива кърпи. Ако искаш, сега ще извънна да питам. Ама дали има още някакви кърпи? Еми има на черепи, на други знамена има. После двамата ще отидем. Ама първо трябва да питаме. Добре, ти